си към българските русалки. Страната ни вече е факт първата академия за русалки. Репортера ни Юлиян Стоянов се гмурна в света на митичните създания и сега ще ни ги покаже. Здравей, Юли! Добро утро, Марина. Както се разхождах тук в тази много красива гора, изведнъж виждам една табелка. Ето тази пише «Внимание, русалки». И аз като един любопитен репортер реших да ги видя къде са тези русалки. Видях цял пасаж и разбира се, реших да се присъединя и аз към тях. Дали успях да стана русалка или по-скоро тюлен, вижте. Те са сбъднали детската си мечта да бъдат русалки. Обикалят света и не ги е страх да се гмурнат надълбоко. Но за цялата грация и финес са нужни много тренировки и отдаденост. Тук съм с едни много красиви дами. Това са Петя, Мария и Стела. И имаме една много малка тайна. Поне с Стела сега ще ви я покажем. Ние ще станем русалки. Готова ли си? Готова. Давай да си направим ритуала. Едно, две, три, русалки! И вече сме русалки. Сложим ли опашка на русалка, никога не се изправяме върху твърди повърхности. При нас е много важно, колкото и да е забавно всъщност да плуваш като русалка. Има правила за безопасност, които задължително трябва да се спазват, за да бъде забавно. Затова е време да се намокрим, но започваме от плиткото. И първото нещо, което ще направим, е да потопиш крака във водата и само да размахаш няколко пъти. О, студен! Малко е студен! Както и ти правилно отбеляза няколко пъти вече, не е лесно да си русал, русалка. Да. Предлагам да влезеш. Заповядай! Айде. Изглежда много лесно и красиво отстрани, но се изисква практика, за да се ориентира човек. По принцип може да бъде използвано и като mermaid fitness. В съвсем буквален смисъл си е доста добра тренировка за тялото. Може да се тренират грациозност и плавност на движенията, гъвкавост. Главатарят на пасажа е Петя. На сушата има човешка работа от 9 до 5 в козметичната индустрия. Преди 3 години обаче решила да приеме хобито си на сериозно. Всъщност по време на пандемията беше момента, в който си казах, че живота е кратък и човек трябва да прави нещата, които му се иска да направи смело. Като изпея една песен на морето и Ариел ще се появи и ще ми помаха. Като много малки момиченца, и това е нещо, което и до ден днешен продължава тази мания. И така, към съвсем реалната приказка на Петя се присъединяват десетки русалки. Аз изобщо не вярвах, че има такова нещо. Майка ми беше тази, която ми каза, ти ставаш русалка. И за мен беше нещо, което е нечувано, невиждано и беше на майтап цялото нещо тръгна. Но да плуваш като Ариел не е лесна работа. Първото условие е да започнем да се движим и по-грациозно. Второто нещо е да се движим бавно, бавно. Ако ти се струва, че се движиш бавно под водата, забави още малко. Юли, след този урок официално ставаш част от нашия пасаж като един тритон. Благодаря, благодаря. Заповядай, това си за теб. Сега можеш да отплуваш в моретата. Засъбуди се, Юлиян Стоянов. Юли много добре се справи в ролята си на мъжка русалка, русала или тритон, не знам как правилно се казва. Сигурно е, че тук в студиото поне много се посмяхме, надявам се и вие.